нека да ви припомня какво се случи вчера. Мусю Паскал, никак не ми е приятно, но за съжаление трябва да ви съобщя, че ви отроявам найема. Отроявате? Точно така. До сега плащахте 10 жълтици, нали? Значи 10 по 3 прави 30 жълтици. Към училището ли отивате? Да. Бихте ли оставили тези пари в банката? На моята сметка. Добре. Ще ги оставя. Не можах да ги оставя в банката. Реших да ги задържа. Ще кажете, това е кражба. Обаче не сте съвсем прави. Не е точно така. Първо, аз не съм ги присвоил. Просто временно съм отложил тяхното депозиране в банката. И второ, смятам, че част от тези пари ми принадлежат. Дайте ми, ако обичате, разписката от банката. Нали внесохте парите? Всъщност... Не сте ги внесли. Исках да кажа, че... Какво? Всъщност, забравих. Хубава работа. Нищо, не се притеснявайте. Дайте ми парите, аз утре сама ще си ги внеса. Защо? Къде са ми парите, мусю Паскал? В чантата ми. Сега ще ви ги дам. Изчезнали са. Откраднаха ми парите под носа. А в стаята бяхме аз, мусю Паскал и сър Нютон, но никой нищо не видя. Здравей, Пития, скъпа. Здравей, Уендилин. Много съжалявам за това, което те е сполетяло. Ти пък откъде разбра? Трябва да направим план за задържане на крадеца. Точно това смятах да направя и аз. Здравейте, госпожице Титания. Сър Нютон, очаквах ви. Приготвихте ли всичко необходимо? Мисля, че да. Мога ли да ви попитам, откъде ви хрумна да правите физични опити? Не е нищо важно. Искам да впечатля някои приятелки. Всяка неделя се събираме с старите приятелки на културно матине. Играем бридж, разказваме си стари истории и си погаждаме някои номера. Какви номера? Напълно безобидни магии. На някой му пораства опашка, на друг му изчезват веждите. Такива неща. О, да, разбирам. Решили сте да впечатлите своите приятелки с някои физични фокуси. Точно така. Много добра идея. Благодаря. В такъв случай да се захващаме с експериментите. Хайде! За първият опит ще са ни необходими сол, черен пипер, пластмасова лъжичка, чинийка и един вълнен шал. Да. Сипете сол в чинийката. Така. Сега поръсете отгоре малко черен пипер. Как мислите? Можете ли да разделите солта от пипера, след като веднъж са смесени? Мисля, че това е невъзможно. Сега ще ви покажа, че бъркате. Натъркайте лъжичката във вълнения шал. Приближете я към чинийката. Черният пипер започна да се полепя по лъжицата. Повторете още веднъж. Ако сте достатъчно упорита, ще можете да разделите всичкия черен пипер от солта. Сър Нютон, на какво се дължи това интересно явление? На статичното електричество. При натъркване на лъжицата във вълнения шал, тя се наелектризира. Когато приближим наелектризираната лъжица до сместа от сол и пипер, тя наелектризира и тях и ги привлича към себе си. Ако лъжицата не е много близо до сместа, само пиперчетата се залепят за нея. По простата причина, че пиперът е по-лек от солта. Пип, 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 пип.
сигурна, че не е Мусю Паскал. Той не е такъв човек. Това не е аргумент. Освен това, той ми каза, че е проверил парите в коридора, преди да влезе тук. Но нищо не доказва думите му. Повярвай ми, Уендалин, ако беше видяла лицето му, когато погледна в празната чанта... Може просто да е добър актьор. Добре, представи си, че решиш да откраднеш 60 жълтици. Момент. Добре, представи си. Така, ако ти решиш да откраднеш от мен 60 жълтици, няма ли да измислиш нещо по-хитро от парите сега бяха тук, ама вече ги няма и не знам къде са? Може би си права. Може би наистина не е Мусю Паскал. Ами не е. Но нищо не пречи да го разпитаме. Права си. Той може да ни даде ценна информация. Така е. Повикай го. Ще го оповикам, Уендалин, но честно казано предпочитам да го разпитам насаме. За следващият опит ще ни трябва два балона, въженце, четка и помпа за балони. Първо трябва да надуем балоните. Връзваме балона за единия край на въженцето. Готово. Да повторим същото с другия балон. Готово. Раздалечаваме балоните един от друг и ги натъркваме с четката. Така, а сега? Да ги пуснем, да висят свободно на въженцето. Сигурно ще се привличат един към друг. Да пробваме. Стана точно обратното. Балоните се отблъскват. Ето защо става така. Когато търкаме балоните с четката, от нея се отделят електрони. Отрицателно заредени частици, които се залепят за балоните. Така, по повърхността на балоните има повече отрицателно заредени частици. И целите балони се зареждат отрицателно. Четката, от която са изкочили отрицателно заредените електрони, се зарежда положително. Положително и отрицателно заредените тела се привличат. Затова балоните се привличат от четката и могат лесно да се залепят за нея. Обратното, телата, заредени с еднакъв заряд, се отблъскват. Затова двата отрицателно заредени балона се отдалечават един от друг. Трябваше вчера да оставя парите в банката. Кой ме накара да ги задържа? Кой? Сега всички ме мислят за крадец и измамник. И моята любезна хазяйка, госпожица Пития. Мусю Паскал! Мусю Паскал! Ето сега тя ме вика. Сигурно веднага ще ме обвини, че съм крадец и ще ме изпъди от дома си. Сега ще ви покажа още един опит на електризиран балон. Само, че този път балонът няма да е обикновен. Как? Какво ще му е на обикновеното? Ще бъде направен от сапун и вода. А за това е сапунената вода. Точно така. Ще ни трябват още балон, това пухче и вълнен шал. Добре, само ми кажете аз какво да правя. Ще правите сапунените мехури върху този шал. Добре. Аз ще натъркам балона. А, балоните танцуват. Причината за това се крие в статичното електричество. Когато натрием балона с пухчето, той се зарежда с отрицателно статично електричество. Той привлича сапунените мехури. Да. Мусю Паскал, заповядайте, седнете. Искам да говоря с вас за нещо. Госпожо Сепития. Бихте ли ми казали, какво точно си спомняте от вчерашния ден, денят на кражбата? Госпожо Сепития, най-напред искам да ви кажа колко много съжалявам за случилото се. Няма нищо. На всеки може да се случи. Аз възнамерявам да хвана крадеца и да си върна парите. Не, аз постъпих много глупаво, като не занесах парите направо в банката. Да, това безспорно е така, но... Но кажете ми сега,
Кога за последен път видяхте парите? В коридора. За последен път погледнах в чантата в коридора, преди да вляза в тази стая. И след това? След това... Вие знаете какво се случи. Ние с сър Нютон седяхме тук. Вие влязохте и оставихте дрехите си на този стол, близо до камината. Да, чантата беше най-отгоре. Така, после дойдохте при нас, аз висипах чай. Да, така беше. Кражбата е извършена, докато ние сме седяли и сме си говорили. Сигурно някой се е промъкнал през тайния вход. Какъв тайен вход? През камината. А вие откъде знаете за тайния вход? Както и да е, вашите думи потвърдиха едно мое подозрение. Какво подозрение? Крадецът е вътрешен човек. За следващият опит ще ни трябват балон, стъклена купа, това пухче и метална решетка. Стъклената купа трябва да е напълно суха. Абсолютно суха е. Поставете металната решетка върху купата. Аз ще натъркам балона, за да се наелектризира. Поставям го върху металната решетка. Сега приближете пръста си близо до решетката, ето тук. О, между пръста ми и решетката се появи искра. Ето защо става така. Когато натриваме балона с пухчето, в него се натрупват множество отрицателно заредени електрични заряди – електрони. Електроните могат лесно да се придвижват по металната решетка, тъй като металите са добри проводници на електричество. Когато приближим пръста си до решетката, той се зарежда, поляризира. Като към решетката, върху повърхността на пръста застават положителни товари. Между повърхността на пръста и решетката се получава високо напрежение, което може да достигне до няколко хиляди волта. Под действие на това високо напрежение, от ръбчето на решетката започват да изкачат електрони. Между пръста ни и решетката се образува микроскопична искра. Сигурно сте забелязали, че когато галим козината на котките, тя се наелектризира. Един американски учен пресметнал, че трябва да погалим котката над 9 милиарда пъти, за да получим електричество, достатъчно за захранването на 75-ватова кружка за една минута. Сър Нютон, този опит беше много вълнуващ. Радвам се, че ви е харесал. А знаете ли, още подобни опити с искри? Знам. Още ми ги покажете ли? С удоволствие. За опита ще ни трябват метална лъжица за сервиране на торти, стъклена чаша, пухче и стиропор. Моля ви, поставете лъжицата върху чашата. Така ли? Точно така. Ще натъркам с пухчето стиропор. Държи стиропора с една дървена пръчица, за да не избяга електричеството по мен. Моля ви, приближете пръста си близо до лъжицата. Ох, пак се появи искра. Също както в предишния опит, електроните, натрупани в наелектризирания стиропор, потичат по лопатката и изтичат по дръжката към пръста. Получава се електричен разряд, при който напрежението между метала и пръста се изравнява. Търсили сте ме, госпожице? Да, Яворе, влез. Искам да говоря нещо с теб. Чудесно, защото и аз искам да ви питам нещо. Така ли? Добре, кажи първо ти. Госпожице, ще ми дадете ли 8 жълтици назаем? 8 жълтици? Да. И за какво са ти толкова много пари? Имам нужда от нови обувки. Защо? Ами, подметките на тези са скъсани. Постоянно пропускат вода и краката ми винаги са мокри. Ха! Я да видя. Нищо им няма. Ще ги занесеш на обущар, той ще ги залепи и ще изкарат поне още 5 години.
А пари за обущар ще ми дадете ли? Изкарай си сам, аз да не съм банка. Вие какво щяхте да ме питате? Вече няма значение, можеш да си вървиш. А ти сигурен ли си, че нямаш никакви пари? Нито стотинка. Почти във всяко домакинство има ето такъв уред, който се нарича фазомер. В него, освен другите му чаркове, има и една ето такава лампичка. Вижте, ще я хвана здраво за металния й край от едната страна, а другия й край ще натъркам стиропора. След известно време лампичката ще започне да свети. Това, разбира се, се вижда само на тъмно. Тъй като стиропорът е мек, пластовете му се трият един в друг, когато го търкаме с лампата и се наелектризират силно. Електроните, натрупани по повърхността на стиропора, протичат през миниатюрната лампа, която просветва. Електричеството изтича през ръката ви. А сега ще ви покажа още един начин, по който можем да накараме лампичката да светне. Заповядайте! Поставям тази грамофонна плоча на стъклена купа. Наелектризирам я с пухчето. Ще поставя върху плочата тази алуминиева формичка за кекс. Забележете, че я поставих с пухчето, за да не изтече електричеството по мен. Сега приближете лампичката близо до ръба на формата. Ще ви покажа още един опит, при който се получава електрическа искра. За опита са необходими двама души. Точно двама сме. Чудесно! За опита трябват вестник, метална капачка от консерва и пухчето. За къде сме без него? Да. Първо ще натрия с пухчето вестника. Поставям металната капачка в средата на вестника. Вдигнете вестника с двете си ръце, докато капачката не се приближи до пръста ми. О! Между капачката и пръст ви премина искра. Сега ще ви обясня защо става така. Когато натрихме вестника с пухчето, във вестника се натрупаха електрични заряди. Когато приближихме вестника до пръста, зарядите потекоха през капачката и преминаха до пръста. При такова протичане на електрични заряди се получава искра. Светкавиците са огромни електрически искри, които се получават, когато електричните заряди прескачат от един облак в друг или от облак в земята. По време на буря, въздушните течения са силни и облаците се движат бързо. Те се трият един в друг и в резултат на това се зареждат с електричество. Когато два облака, заредени с противоположни електрични заряди, преминат много близо един до друг, между тях се образува голямо електрическо напрежение и електричните товари започват да се движат бързо от единия облак към другия. Между облаците протича огромна искра, която осветява цялото небе. По време на тази искра, голямото количество електрически заряди, натрупани в двата облака, се разрежда. Искрата представлява един огромен проводящ шнур. На електризираните частици в него са толкова много и се движат толкова бързо, че той се загрява до хиляди градуси. Затова въздухът в проводящия шнур започва ярко да свети и ние виждаме светкавицата. Ако по време на буря се намираме на равно място, трябва да избягваме да се крием под дърветата, защото те се намират по-близо до облаците и има по-голяма вероятност да бъдат ударени от гръм. Също така, не трябва да държим остри метални предмети,
които могат да предизвикат протичането на мълнията през нас. Мълниите и микроискрите са електричен ток, който протича през въздуха. Не знаех, че през въздуха може да тече ток. При обикновени условия въздухът е изолатор. През него не протича електричен ток. Но при нагряване, при подлагане на много високо напрежение или облъчване с ионизиращи лъчения, например с радиоактивни, ултравиолетови, рентгенови или други лъчения, газът също става проводящ. За разлика от металните проводници, електричният проводящ шнур в газа, т.е. мълнията или искрата, имат съвсем случайна форма и вид. Знаете ли, как можем да проверим дали едно тяло е наелектризирано или не? Как? Ето с този уред. Той се нарича електроскоп. Когато приближим наелектризирано тяло до електроскопа, стрелката му се отклонява. Уредът отчита електричество. Може ли да пробвам? Да, разбира се. Ако искате, можем да си направим собствен електроскоп. Искам, хайде! Ще ни трябват стъклен съд, линийка, копринен конец, пластмасова игла за плетене, лепило и алуминиево фолио. А нещата, които вече са на масата? Да, те също. Първо, ще направим от алуминиевото фолио малко топче. Аз мога. Да, разбира се, заповядайте. Топчето трябва да бъде с диаметър около 6 мм. Ага. Така добре ли е? Чудно. Сега, ще отрежа от конеца около 8 см. Единия край на конеца залепяме за топчето, а другия му край за куката. Поставям иглата върху стъкления съд, ето така. И готово! И сега? Ами това е нашият електроскоп. Моля ви, наелектризирайте плочата с пухчето и я приближете към алуминиевото топче. Ще видите как то ще се привлече към плочата. Гледайте! Наистина плочата привлича топчето. Електроскопът работи. Хареса ли ви опита? Да, много. Ей, толкова се радвам, че така хубаво си поговорихме. Обаче трябва да тръгвам. Така ли? Защо? Имам среща с Пития. За какво? Е как? Не сте ли чули? Някой откраднал 60 жълтици от нея. Иска да хване крадеца и сега разпитва всички подред. Олеле. Какво олеле? Това са парите за хладилника, нали? Май така беше. Аз ги взех вчера от чантата на Мусю Паскал. Вие? Да, не ги беше внесъл в банката и се оплаших, че иска да си ги присвои. А така? Само, че не исках да го убити, затова ги взех тайно. Оле-ле. Обаче забравих да кажа на Пития. И таз добра. Всичко чух! 10 жълтици, за да си мълча. Ще ти дам 5 жълтици, за да ми помогнеш да върнем парите незабелязано. И аз всичко чух! 8 жълтици, за да си мълча. Ето кой ще върне парите. Само срещу 8 жълтици. Трябват ми за нови обувки. Пития, здравей. Здравей. Знаеш ли какво ми хрумна? Какво? Яворе, дай чантата на Мусю Паскал, от която са били откраднати парите. Знаеш ли, баба ми имаше такава чанта. Така ли? И знаеш ли кое е интересното на чантата на бабата на Уендалин? Не, кое? Имаше двойно дъно. И? И ако не греша? Тази също има двойно дъно. Ето ги парите. А? А? Аз не виждам двойно дъно, сър Нютон. Разбира се, че има двойно дъно. Иначе къде е била кисията с жълтиците? Най-важното е, че парите се намериха, нали? Да. А сега ще си ги преброя. Е, Пития, довиждане. Радвам се, че нещата се развиха така добре. Да, довиждане и от мен. Чао, чао. Довиждане. Ха-ха-ха.
Госпожице Титания, почакайте. А, Муси Паскал. Знам, че сте били вие. Моля? Вие сте взели парите. Не знам за какво говорите. Били са през цялото време у вас. Глупости. Имам доказателства. Какви? Аз ги взех вчера от чантата на Мусю Паскал. Вие? Да, аз. Не ги беше внесъл в банката и се усъмних, че ще си ги присвои. А така? Да. Само, че не исках да го обидя, затова ги взех тайно. Ох. Само, че пропуснах да кажа на Пития. И таз добра. Мусю Паскал, какво искате? Ще изтрия този запис, но само при условие, че ми направите една дребна услуга. Каква? Бихте ли убедили госпожица Пития да ми върне предишния наем? Тоест 10 жълтици? Да. Аз не знам дали тя ще се съгласи. За вас ще е по-добре тя да се съгласи.